Трябва да правите коригиращо нанасене на всеки 4 до 6 седмици след първоначалното боядисване или след като корените започнат видимо да се отличават, с цел да се изравни и освежи цветът. Използвайте тубичката на апликатора, за да нанесете боята върху предварително третираната коса по продължение на оформения път. Използвайте пръстите си, за да втриете нежно с места в косата си, масажирайки отпред-назад. После с върха на апликатора разделете косата си на кичури от по половин сантиметър и повторете процедурата. След като нанасенето на боята е завършено, използвайте огледалцето, за да се уверите, че напълно сте покрили косата на тила си. Запазете остатък от сместа за допълнително покриване от корените към краищата. Оставете боята да действа 20 минути. Сега, масажирайки нежно, разнесете остатъка от сместа в апликатора по цялата дължина на косата. След като сте покрили цялата си коса, засечете 10 минути. Изхвърлете неизползваната част от сместа, ако остане такава. Когато изтече времето, добавете малко топла вода в косата си и масажирайте сместа до получаване на лека пяна. Изплъкнете косата добре, докато не започне да тече чиста вода. Нанесете цялото количество лосион за третиране след боядисване и изчакайте 2 минути. Изплъкнете старателно с хладка вода. Изсушете и оформете косата си, както правите по принцип. Насладете се на красивия си свеж цвят на косата.